Наляво. Също наляво, надясно. Нас не интересува посоката. Ловеч. Стоп пешеходна пътека. Ага. Минавала е асфалтова машина тук, май. Май, да. Не знам кога, май минавала. Някога имало завод тук. Май да. Край на забраната за изпреварване. Звезда. Цех се отдехвам си. Нещо е било, какво е било. Депо, да? Такава е. Пътя е по-добре. Слава Богу, да. Колко към голема е крадото? Това кое е? Тей пътя 23 км вече. Няма нищо. Стоит.
1000 км в час. Да. Можете да увеличите скоростта. Казанлък, Смолен. Так? Колко километра бяхме? Казанлък, Смолен. О, бая. Не мога да се събеса точно. Там е някаква... Към една някакъв път или магистралата ще минава по-скоро. Пише магистралата. Все още не е забавен. Като гледам, че е ново съоръжение. Да, да. Със сигурност още е. Не, тук няма ли да направят нещо? Метилинки, метилинки да се качваме, да се вземе. За сега не. Нето не за сега. Това няма да направят. Майто тук колко бетон е изгон. Да, да, падне. Майто. Продолжение следует...